Супер, вече сме в интернет. Първо, здравейте на всички. Радвам се, че аз май мога и без микрофон, достатъчно да е висок гласа, но радвам се, че всички сме тук. Радвам се, че всички дойдохме да уважим една от най-големите легенди на българския футбол. Мартин Петров, естествено, така че малко аплодисменти, ако може, и за Мартин Петров. Изключително голям човек, с огромно сърце, голям приятел на фенкова на Ман Сити, така че сега не искам да отнемам от това, което той ще разкаже. Аз искам да разкажа... Няма и за това спирам. Голяма грешка, че първо микрофона дойде при мен, но няма нищо. Така, аз искам да разкажа малко повече за City Fan Cup. Благотворителният турнир, който фенкова на Манчестър Сити България организира вече пета поредна година. Фенкова на Ман Сити България все още няма 6 години. На 29 юни ще направи своят 6-ти рожден ден. И вече пета година ние организираме този благотворителен турнир, в който ние подкрепяме някое дете в нужда. Патронът за тази година е малката Криси Филчева на една годинка, която има нужда от 4 операции, които да се направят, за да може да проходи нормално и естествено някой ден да играе в футбол. Така че има една урна още в началото, който желае и иска да помогне цялата наша кауза и да стане съпричастен, моля. Заповядайте там. За всички, абсолютно всички тук са поканени на 7, 6, това е събота, след 2 дни, на игрищата на WinBet Спортен Евент Център, последния да затвори вратата. Това са игрищата на Военна академия. От 8:30 стартираме и ще стане един невероятен, голям футболен празник. 18 отбора, от които участват други фенкове на чуждестранни отбори. Не само на английски, между другото. Не само на английски. Реал Мадрид, Интер, Милан, Юве, Галатасарай. Дори в Байрама си те се включиха към нашата кауза. Отделно битви спорт, където Ванката не знам след триатлона, но трябва да дойде да играе. След триатлона той ще бъде водоноска в този. Да, както и другите, но няма нищо. Има и награда за параолимпийският отбор, не се притеснявайте. Това ще е отбора на Диема Екстра. Точно така, Диема Екстра и Макс Спорт също. Дай да кажем на хората къде могат да видят още информация. Момчета, вземете микрофона, защото всички футболисти на света взеха всички микрофони. Погледнете, наистина, нещата, които правят момчета и момичета от Ман Сити в България са страхотни. Разбрахте моите прекрасни намерения да си говорим с вас и ще го направим, обаче аз, както